Уважаеми колеги, интересите на децата трябва да са от първостепенно значение за всички действия и решения в сферата на цифровите технологии, които засягат тяхното физическо и психическо здраве, безопасност и благосостояние. Затова съм горд, че съм докладчик в Сянка по две от най-важните досиета в нашата институция, които се борят за по-добър и по-безопасен интернет за нашите деца. В резолюцията Европейска стратегия за по-добър интернет за децата наблягаме на овластяването на най-младите, защото знанието е най-голямата сила. Призоваваме за изработване на специфични мерки и образователни програми, които да повишат техните дигитални умения и грамотност. В дългогодишната си работа като учител се убедих и в ключовото значение на родителите в образователния процес. Родителите трябва да бъдат информирани за всички налични дигитални инструменти за безопасно сърфиране и комуникация онлайн. Основна роля тук имат и учителите. Те са партньор на родителите и трябва да се работи активно в посока на увеличаване на дигиталните компетенции и медийна грамотност не само на децата, но и на техните родители и учители. Семейството и училището трябва да вървят ръка за ръка, за да се справят с основните предизвикателства пред младото поколение, защото обединени можем да възпитаме отговорни, овластени млади европейци. В резолюцията наблягаме на нуждата от адаптирани и специфични наказателни мерки срещу ужасните престъпления, свързани с сексуалния тормоз на деца, но също и феномена кибертормоз и тежките психологически и физически последствия от него. Смятам, че с текущата резолюция ще направим още една важна крачка към създаването на една безопасна, приобщаваща и по-достъпна цифрова среда за всяко дете в Европейския съюз. Благодаря и се надявам на вашата подкрепа при гласуването на резолюцията по-късно днес.